Здравейте! Днес ще ви покажем как да създавате различни видове символи и техните предимства. Това са обекти за повторно използване, които значително улесняват процеса на работа и олекотяват файла. Ако, например, имаме един изчертан обект, като този диван, и го копираме няколко пъти във файла, толкова пъти съответно ще се увеличи размерът на файла. Символът от своя страна е просто пример за самия обект и изисква значително по-малко памет. Те могат да бъдат представени както в 2D и 3D, което се разбира от цифрата в долния десен ъгъл на иконката, така и хибридно, като комбинация от двете. Цветът в името на символа също е от значение. Той се определя от начина, по който реагират символите на редактиране. Стандартният символ е черен и нека създадем този диван като такъв. Селектираме всички линии и от меню Modify избираме Create Symbol. Най-отгоре изписваме името. Ако създаваме прозорец или врата, например, ще имаме нужда да се вмъкат в стени, но не и в този случай, затова изключваме настройката. Запазваме следващите две настройки. Първата съхранява вече създадения пример на символа, а втората го запазва в същата равнина, в която чертаем. Последната настройка изключваме, защото с нея ще създадем друг вид символ, а не стандартния. Избираме и настройката да създадем центъра на символа с следващия клик на мишката. След това трябва да изберем папката, в която ще се намира символът, но в нашия случай тя е една. И даваме OK. Можем да намерим символът в Resource Manager. И виждаме, че името му е с черен цвят. Това означава, че колкото и примера да поставим, в момента в който редактираме един от тях, промените се отразяват и на останалите. Редактирането става, като кликнем два пъти в който и да от символите и избираме да променим 2D компонентите, защото това са само 2D обекти. Можем, например, да отцветим облегалката на съответния диван. И това се отразява и на останалите примери. Червеният символ се създава от някои от вече съществуващите в програмата обекти, като например врата. Поставяме я и отново от Modify избираме Create Symbol. Оставаме с предишните настройки. Виждаме, че това е така нареченият хибриден символ. Намираме го в Resource Manager и редактираме настройките. Избираме да превърнем символа в Plugin Object. Поставяме няколко копия, колкото са ни нужни за чертежа, след което променяме 2D компонентите. Отново от Resource Manager. Виждаме, че вече създадените копия стават непроменени. И поставяме новите врати, които са с редактирания цвят. Синият символ ни дава възможност да редактираме само един отделен пример. Селектираме изчертаните линии и когато създаваме символът, избираме последната настройка да се създадат като група. Създаваме копия на съответния символ, като може да кликнем два пъти само върху един от тях, да го отцветим и виждаме, че промените не се отразяват на останалите, въпреки че това е един и същи символ. В Resource Manager виждаме, че името му е синьо. Последният вид е зеленият символ, който се създава,
като изберем мерните единици да не се влияят при промяна на мащаба. Примерите остават такива, че размерът има 1:1 с мащаба, в който са били изчертани. Символите са интересен и добър начин за намаляване времето на работа и размера на работния файл. Приятна работа!